Здравейте! Ако сте младо семейство и имате ипотечен кредит за закупуване на единствено жилище, нашата услуга за данъчни облекчения може да ви помогне да спестите пари от вашите данъци. За да се възползвате от това облекчение, трябва да изпълните следните условия. Да имате сключен граждански брак. Договорът за ипотечен кредит да е сключен с съпругът или съпругата, като към датата на подписване на договора лицето трябва да е под 35 години. Ипотекираното жилище да е единствено за семейството към момента на подаване на искането за данъчно облекчение. След като закупите услугата, ще получите подробни указания по имейл за предоставяне на необходимите документи. Нашата услуга ще ви помогне да подадете всички необходими документи за данъчни облекчения, така че да се възползвате от правата си бързо и лесно. Благодарим ви за доверието. Ако имате въпроси, не се колебайте да се свържете с нас.